и днес ще ви покажа няколко упражнения от йога, които помагат при подут стомах. Ако имате често подуване на стомаха, било то от колики или от друг здравословен проблем или свързан с вашата храносмилателна система, тези упражнения са чудесен вариант да ги правите, а пък и дори след хранене, ако сте хапнали малко повече и ви е тежко. Ще започнем от изправените асани, след което ще легнем, тъй като когато легнете, вече може и да си останете в легнала позиция, да допълнително да успокоите нервната система, тъй като всички телесни системи са свързани. Повдигаме ръце нагоре, ще застана само на страни под тясната страна на постелката. Повдигаме ръце нагоре, прибираме таза навътре, стягаме краката, издължаваме ръцете, все едно, че искаме да стигнем тавана с тях. В следващото вдишване ще издължим ръцете още и в издишването извиваме гърба назад. Задържаме в тази поза, чувстваме отварянето на раменете, стягането на седалището, коленете са стегнати, дишаме през носа. Имайте усещането, че ръцете отиват още нагоре и назад. Бавно сваляме ръцете надолу, като сгъваме краката в коленете, за да стигат ръцете додолу. Отпускаме главата. Ръце на коленете, поглед напред. Ръце на кръста и пак изправяме тялото. Повдигаме ръце нагоре, този път ще застана към вас. И тук вече с дясната ръка хващаме лявата китка и се накланяме в издишване надясно. Поглеждаме нагоре към тавана. През цялото време дишаме дълбоко през носа. Връщаме. Лява ръка на дясна китка. Наклон наляво. Хубаво издължаваме ръката. Гледаме нагоре, дишаме, краката са прибрани, таза е навътре, седалището е стегнато. Връщаме, сваляме ръцете надолу и продължаваме на пръсти и на пети. Следващата поза ще е поза триъгълник. Разтваряме краката по дължината на постелката. Петите са в една успоредна линия. Отваряме дясно стъпало навън. Избутваме таза навътре. Чувстваме как краката се разтварят навън. Дясна ръка на десен крак. Поемаме въздух. Накланяме се към десен крак, след което надолу към него. Задържаме ляв хълбок и ляво рамо нагоре и повдигаме лявата ръка. Дишаме през носа. Връщаме лява ръка на кръста, връщаме дясна ръка на десен крак, сваляме надолу, прибираме дясното стъпало напред, отваряме ляво стъпало, лява ръка над ляв крак, вдишваме, накланяме надолу, издишване, не позволяваме на дясно рамо на десен хълбок да падат надолу, повдигаме дясна ръка нагоре, дишаме, краката са изпънати, ръцете са стегнати. Дясна ръка нагоре към тавана издължена, лицето отпуснато. Дишаме само през носа. През цялото време се стараем да отпуснем колено, да е мек, да няма напрежение в него. Дясна ръка на кръста, лява ръка нагоре повдигаме, сваляме, обръщаме стъпалата в двете посоки настрани. Намерете най-добрата точка за баланс за вас, след което сгъваме краката в коленете и слизаме в поза богиня. Ръце пред гърдите, ръце над главата. Дишаме. Дишаме през носа, като правим 5 дълбоки вдишвания и издишвания.
Стваряме ръцете надолу, изпъваме краката и обръщаме петите да сочат навън и да са устворени на малките пръсти. Хващаме ръцете зад гърба, като се опитваме да стиснем дланите. Рамена е отворени, вдишваме. В следващото издишване наклон надолу, като се стараем да останем с прав гръб. Тук е много важно да задържите петите максимално отворени на нивото на малките пръсти, да не са навътре. Стъпалата са успоредни, стискаме дланите с цел да изпънем ръцете и да отворим раменете и отпускаме корема, най-важното, лицето и корема са отпуснати. Дишаме. Колкото повече гърбът е издължен, толкова повече имаме място за корема да диша. Не го присвиваме. Коленете са стегнати, чувстваме разтягането и в пръстците, и в бедрата. Връщаме нагоре. И от тук продължаваме в поза маласана. Отпускаме ръцете, прибираме краката, колкото може навътре, като оставяме между тях две педи. И от тук започваме да слизаме надолу, като сгъваме краката в коленете, за да стигнем с ръце в земята. Стигаме с ръцете. Огъвкавяваме, ако имаме нужда, глезените и коленете. След което се опитваме да свалим петите на земята, като вече между стъпалата има около 5-5,5 разстояние. Поставяме ръце пред гърдите. Дишаме. Тук също има доста свободно място за корема да диша, да го отпуснем, да не го стягаме. Изправяме гърба, намираме най-удобната точка за баланс и за нашите стъпала. Приготвяме се за поза котешки гръб, като поставяме ръцете на земята и изнасяме краката назад. Коленете са точно под нивото на хълбоците, а пък дланите са под нивото на раменете. В следващото издишване прибираме брадичката навътре, дъга правим с гърба. А пък във вдишването повдигаме опашната кос и главата нагоре. И пак пълно издишване навътре. Вдишваме, извивка на гърба нагоре. И през цялото време ръцете остават изпънати. И всъщност движим само гръбнак. Правим движението в синхрон с дъха. Вдишваме нагоре глава. Издишваме навътре. Много добра поза за подобряване на храносмилателната система, функцията и както и при рефлукс. Преминаваме в поза куче гледащо надолу, като докосваме земята с пръстите на краката и избутваме тежестта назад. Пак отпускаме корема, така че да го чувстваме мек и дишаме колкото може по-дълбоко, а пък в издишването оставяме корема да се прибира от само себе си. Оставам по-дълго време в тази поза. Ако я правите за първи път, имам специално видео, което съм качила относно позата в детайли, как се изпълнява. Може да го погледнете. Една от най-известните йога асани, която се прави във всяка една практика, било то за начинаещи или за напреднали. Много хубаво отпуска корема, огъвкавява бедрата, гърба, укрепва мускулите на ръцете. Чувствайте как корема се прибира навътре от само себе си в издишване. Пак се връщаме в поза венец, маласана, краката настрани. Между петите около 5,5 разстояние сваляме седалището надолу, ръце пред гърдите. Позата, освен че е много полезна при болки в кръста,
помага при констипация, при запек, помага също при задържане на газове. Така че в зависимост от естеството на болката ви в корема или на подутината в стомаха, може да използвате и тази поза, за да ви облегчи. Също така много хубаво се разтягат и бедрата. Дишаме. Куче гледащо надолу. Опитайте се да поставите дланите на земята и да върнете краката назад. Но ако правите поза за първи път, минете през коляна опора. И тогава вече повдигнете нагоре седалището и хълбоците. Плещите са навътре. Дишаме. Много е важно корема да остане отпуснат през цялото време, да няма стягане в него. Отиваме напред с краката, така че да седнем и направо лягаме. Като легнем, прегръщаме краката към гърдите и се залюляваме надясно и наляво. Продължаваме от тази позиция, като сваляме ляв крак надолу изпънат, а десния го оставаме прегърнат към гърдите. В най-старите учебници по йога обърна внимание на тази поза. Български учебници, че се превежда газова поза, тъй като тя се прави с цел пак освобождане на газовете, ако имате такъв проблем с стомаха. Не случайно по този начин се прави гимнастика и при бебетата, с кръчетата им да се дигат до гърдите и обратно. Продължаваме с усукване, изключително полезно при храносмилателна система. Лява ръка на дясно коляно, дясна ръка на земята, усукваме десен крак наляво и поглеждаме надясно. Най-важното отново да отпуснем корема, да няма никакво напрежение в него и се стараем да дишаме колкото може по-бавно и спокойно. Тази поза не е подходяща, ако сте преяли и ако от това имате тежест в стомаха. Но съвсем спокойно може да правите тази практика един час след хранене. Разбира се, винаги зависи от количеството на хранене, от типа храна. Връщаме и от тук десен крак слиза надолу, а пък сгъваме левият. Оставаме по този начин, като насочваме вниманието върху корема, дишаме спокойно. През носа поемаме дълбоко въздух и в издишването оставаме корема мек и свободен, да няма напрежение в него и го правим още два пъти с дълбоко вдишване. Издуваме корема навън и в издишването го прибираме навътре. Още веднъж. И усукваме. Лява ръка остава на земята. С дясната си помагаме ляв крак да отида надясно. И продължаваме да дишаме до тук. По-естествено, не толкова дълбоко. И връщаме. Ще покажа две пози, които са трудни. Те не са подходящи за начинаещи, но изключително добре освобождават тежестта, подуването, болките в стомаха. Аз лично ги ползвам при собствена практика винаги с тази цел. Ще покажа и едно упражнение, което с него ще завършим, което е поза легнала пеперуда, която също облегчава корема. Ако сте начинаещи, ви е трудно да изпълните двете пози, които ще покажа, може директно да влезете в поза пеперуда, като докоснете стъпалата едно с друго и оставите коленете да се разтворят настрани, съответно и ръцете. И от тук вече целта е да се диша дълбоко,
с издуване на корема и в издишването да се прибира корема навътре, краката остават да тежат по този начин. Може да останете в тази поза колкото ви е приятно, но най-малко 5 бавни дълбоки вдишвания и издишвания. Връщам се към двете упражнения, които на мен специално много ми помагат за отпускане на подут стомах и тежест. Едната поза се казва Рао или поза Халасана. Ще слеза малко по-надолу към постелката, за да може като обърна краката нагоре да стигнат земята. От тук тръгвам като за поза свещ. Повдигат се коленете и вече с помощта на ръцете може да повдигнете и седалището. Няма нужда от инерция, няма нужда от повдигане на раменете, просто с помощта на ръцете. Изчакайте коленете да стигнат до челото. Останете така. И от тук бавно се опитайте да свалите краката на пода. Леко прибираме раменете навътре и сваляме ръцете на земята. Разбира се, може да оставите ръцете и на кръст. Поза Рао е изключително полезна при колит, при подут стомах. Колкото и странно да изглежда, че коремът се сгъва в нея, тя помага точно при такива симптоми. Дишаме. Най-важното е в позата гърба да остане прав, да не е заоблен, което е и трудно, тъй като за да се изправи гърба, трябва краката също пък и те да са по-гъвкавени. Разбира се, ако позата ви е трудна, може просто да оставите коленете да се допират до челото и да не сваляте петите на земята. В този начин ръцете остават на кръста, а коленете са на челото. Бавно слизаме на пода по гръб. И от тук другата позиция. Тя мога да я покажа и в лесен вариант с помощта на възглавничка. Сега ще си намеря една възглавничка. Ще я покажа първо с помощно средство и после без. Заставаме на коляна опора и сядаме между стъпалата. Ако това упражнение ви е изключително трудно, поради контузия в коленете, ако сте имали преди това болки в коленете, не я правете. Не правете тази асана и останете в поза Пеперуда. За тези, които нямат проблеми с коленете, сменените зобедрени стави може да продължат, като оставят възглавницата точно до опашната кост. Аз в момента нямам по-голяма възглавница, но ако имате, още по-добре, защото ще ви е по-комфортно и по-лесно с нея. Започваме да слизаме назад, като първо пробваме на длани, после пробваме на лакти. Тук може да си повдигнете седалището, да го стегнете и пак да свалите гърба на пода. Лягаме. Възглавницата обира формата на гръбначния стълб, така че да нямате болки в кръст. Ако имате гъвка възла гърба, може да направите упражнението и без възглавница и директно да легнете на пода. Забелязала съм, че когато правя тази асана, поза легнал герой, ми става изключително леко в стомаха и ми преминават всякакви болешки в стомаха, но и отделно тази асана е много полезна за огъвкавяване на бедрата и за скованост в гръбнака. Оставаме така и се опитваме във всяко следващо издишване да отпускаме плещите, раменете. Ако не правите тези асани, а сте останали по-залегнал Пеперуда, може да съберете краката и да ги преберете към гърдите и да ги залеете надясно и наляво, след което може да легнете и да останете няколко минутки в поза Шавасана в
легнала поза по гръб, изключително полезна за отпускане на всички телесни системи, най-вече на съзнанието. Дишането много помага за премахване на тежест в стомаха. Дишаме дълбоко през носа. И издишваме по-бавно от вдишването. И бавно излизаме от позата. И може така да преберете краката навътре. Прешен по прешен да свалите гърба на земята. Преберете краката за люлеите надясно и наляво. Се получи един масаж на гръбначния стълб. И тук вече може да се продължи в по-залегнала пеперуда. Или в шавасана, както ви е приятно. Шавасана, като се изпънат краката надолу. И да се остане за 1-2 минутки. Като насочим вниманието върху дъхът, дишаме дълбоко и в издишването оставаме корема мек. За да има напрежение в него. Да са отпуснати, да няма никъде останало напрежение. Бавно плъзваме краката, така че да ги звънем в коленете и стъпалата да стигна до седалището. Поставяме ръцете на коленете, кръстосваме стъпалата и леко се повдигаме напред. Това беше практиката, серия от упражнения при подут стомах. Надявам се да ви е помогнала. На мен често ми се подува стомах и когато правя тези упражнения ми минава. Знам колко е неприятно да искате да правите някаква физическа активност и стомаха да ви е подут. Освен, че естетически не се чувстваме добре и не можем и да дишаме правилно по този начин. Така че тези упражнения отпускат стомаха и позволяват на дъха да се движи свободно. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал и разбира се да харесате видеото. Благодаря ви!